Случайно ли беше или съдба? В една хижа сред шум и тъга погледите срещнаха се за миг и всичко вътре в мен каза: ти си, ти си. Не знаех името, те познах, сякаш преди съм те обичала пак. И в този свят пълен със шум ти стана моя най-тих бум. Но има нещо, което ни спира, някой друг държи твоята ръка. И всеки път, когато си близо, вина ме гори отвътре така. Между нас има нещо опасно, неправилно, но е прекрасно. Когато ме гледаш така, забравям коя съм, къде съм сега. Между нас гори нещо диво, непоискано, но толкова живо. Кажи ми как да те спращам, цялото ми тяло крещи: остани. Добавено усещането. Докосвания тайни, кратки следи, погледи, казващи всичко без думи. Всеки момент с теб е грях, но никога не съм се чувствала така. И всяка вечер чакам звъна, екранът свети, но не си ти пак. Сърцето ми трепва на всеки шум, с надеждата, че ще чуя гласа ти отново тук. Знам, че не трябва, знам, че боли, знам, че реалността ще ни раздели. Но как да избягам от тази искра, щом ти си пожара в моята душа? И времето сякаш спира, когато сме само аз и ти. Но после света ни разбира и пак ни разделя боли. Между нас има нещо опасно, неправилно, но е прекрасно. Когато ме гледаш така, забравям коя съм, къде съм сега. Между нас гори нещо диво, непоискано, но толкова живо. И чакам те пак в нощта с телефона в ръка, само да кажеш ала. Не мога да те имам, когато реша, не мога да те хвана за ръка. Ти си толкова близо в ума ми, а в реалността далеч от света ми. Ако беше друг живот, ако нямаше преди, щях ли да бъда твоя дом, а ти моите мечти? Между нас има нещо съдбовно, може би грешно, но толкова истинско. И дори да си тръгнеш сега, нещо от теб ще остане в мен завинаги.